И здравей си, хора! Аз съм Big Bone и това е един клип на на Skywars. Ей, да, Skywars. И да, обещах ви клипове като бях на лагера, но направо нямах време, защото бягани такива, всичко гадно и водително така. И значи обещах, но много се извинявам за това и днес може да има 2 клипа или един, ще видим, зависи от времето ми. И да не знам дали ще ги размажем, защото играл съм преди Skywars, дали ще ги размажем. Ай, чупи това с такова е. И извините, че ми лаги, но програмката е такова гадна. А пък не можех да намеря друга, защото не знам защо. Ау, вземи демидж. Тъй. Опа. Бедеска го натиснах, моя грешка. Тъй. Ай. Това е яко, че може да направя така като това. Това е едно яко нещо за Майнкрафт, пак едите тук. Няма никой да ме. Аха, това е яко. Опа, аз имам гащи. Тук. Оу, я. Добре, ай, представи, че тук ще го премеса. Тук. Не, ай така. Не може тук. Ей, тук ще го премеса. Тук ще го премеса. Ей, тук го местя. Чакай да сменя честплейта. Аз имам ли честплейта? Не, нямам честплейта. Сега, този моб го знаем идеално, защото е един от любимите ми. Трябва да блокчета. Кемпай. Тъй, фак. Тъй. И съжалявам за тази една седмица, която нямаше клипове, но просто нали казах, нямах време! О, дай му. Нищо особено. Нищо интересно. Няма тук, карай някакви. Няма ли тук някакви чипице? Намерям чипице, ти не стават. Ще взема тя чип. О, да. Как не видях това? Чипици. Той. Нещо интересно. О, това вече е интересно. И това. Добре, да подредя инвентар. Това, храна, блокчета. Опа. Блокчета, готов съм. Уау, какво става с този чат, бе? Какво ще случи този чат на маниери? Сега да видим. Сега да убием някой. Вау! Какъв лак. Аз имам ли? Имам. Този клип няма да е много дълъг. Ще имам на 3-4 игри. Да скачам тук горе, да видим има ли някой. Някой брал ли хубавите неща? Да, някой е бил тук. What? Тук май нямал никой. Тук дали имал някой? Тук май нямал никой. Да, тук нямал никой. Само се оня печага, май. Да, само се оня печага сме. Аз имам компаса, не го използвам. Само направо има човек. Трябва да строя, за да стигна до него. Имам блокове, спокойно съм. Тук няма ли да имам чипици? Майко, видях. Строй, за да спечелиш тази игра, но внимавай да не умреш. Да не знам какво друго да измисля. Опа. Май се чува сега. Ако се чува за кът пръстите ми отново, се извинявам много, но програмката не става.
И ми лагва много. Сече ми много. Не умрях като тъпах. Добре, на къде има човек? Какво? Натам? Че натам аз не виждам човек. Къде има човек? Самолета значи може да се слиза от някъде. Ето човек. Не! Аз съм много тъп. Как умрях, бе? Какито видим, аз колко точки. Телеборта. Тапсинг again to kit. Тако е. Какво става? Да, някой му се ще ливава точно по това време, защото нали се снимам, нали така. Няма значение. Гаден спавам. Айде, пускайте на по-бързо, Да, хора, леко съм болен. Извиня, че така не съм казал до сега и съм забравя, защото, нали, мозъка ми не работи. Ето да отида да видя, ако тук имаме. Ей, ти, дойде ли от трипя? Много ясно да дойдеш. Искаш ли да дойда? Искаш ли да дойда? Айде, ще го пощадя още малко да живее. То може ми скочи като най-голям цикани да уби. Това е 100% гарантирано. Чипици. Да, тук има паркур, който аз не искам да минавам. Тъй. Може да има предица на дропър, ако... Може, възможно е, тъй че. Блокчета, 15 стрели. И аз нямам хубава броня. Чест предица на ветера. Блокчета, отивам и към спал. И пак му отивам към моя да го притрепим, бой. Не мисля. Така, на къде да отида? Мисля да отида да трепя ония. Да, ще отида. Ей, ти ще притрепя, Тама, искаш ли тим, брат? Трябва да се оттеличи. Няма да го ръшкам. Там има някакъв фитнес пал. Те 15 волчета дали ще ме стигнат? Те 15 купчета дали ще ме стигнат? Вау, сладкавици! Някой беше убит от двойда. Трябват ми още булкчета. И ще ги взема от ето тук, защото съм мазен циганин. Че имам още 4 булкчета, дали ще ми стигнат? Чекай, това има видео. Я руски. Я българин. Тук мога ли? Умри!
Аз съм мазен. Оставили са ми нещо. Все нещо. Нямам лък. Кой ме би? Някаква вип. Вау. Толкова ли съм слаб? Е. 25. Вау. Що пусни да играя? О, самолетите. Има някой до мен. И хора, този клип мисля да е някъде около 15 минутки. Я пък кемпай. Ей, и таз покани. Той падна на земята. О, има. Бързо да си има някакъв. Меч. Фак, няма меч. Има бол. Тига, ей, да спукаме, ей. Да спукаме. Ама, тут къде та броня е? Ярте. Вау, той вече е full diamond. Това ще